Здравейте! Вчерашното видео беше с много информация за всички сфери на живота и всичко много съвкупно. Надявам се сте успяли да си го направите. Ако не сте успяли, не съжалявайте. И днеска е ден, днеска също може да го направите. Може и никога да не го направите. Днеска съм ви подготвила малко раздробяване на темите. Днеска ще започнем с първата сфера от табличката, която сте направили. И ще започнем да влизаме по-в конкретика във всяко едно нещо. Както първото нещо, което трябваше да напишете за своя стандарт, беше отношението ми аз и аз. Моето тяло, женственост, красота. Може отново да го направите на таблица, защото е по-лесно да се проследява. Но ако не искате, пак може да сте направили какъв е стандарта ми в момента, къде съм сега, къде искам да отида, какво ще направя и какви ресурси имам. Ще започна да ги изреждам, вие си ги запишете или просто спирайте на пауза видеото, за да може да си ги напишете, или пък просто изгледайте, запишете си ги и след това на спокойствие едно по едно започнете да ги разгледате, да влизате в себе си и наистина питате себе си аз какво искам. Това устройва ли ме? Аз имам ли наистина връзка с нуждите и потребностите си? Добре ли се чувствам със себе си? Обичате ли себе си? Харесвате ли се такава каквато сте? Харесвате ли тялото си? Приемате ли всичко такова каквото е? И сега ще започнем с конкретиката. Относно тялото. Написала съм нещата съвсем набързичко и нахвърлено, за да ви стане ясно, че е най-добре да се пораздробят на по-малки области, за да сме максимално конкретни в това, което искаме. Така, за тялото, под тяло напишете ръце, бедра, корем, гърди, дупе и зъби. Всяко едно от тези неща ще трябва да си ги опишете. Ако ви устройва и това е което искате, това ще е най-добре. Нататъка няма какво нито да действате, нито да търсите ресурси. Всичко е наред. Продължаваме с красота и поддръжка. Знаете, че всяка жена, за да се чувства красива, естествено трябва да влага някакви усилия за поддържане на красотата си. Това го правим по най-минималните неща, които може да се направят. Имам предвид основни, най-основното, което една жена прави за себе си. А пък вече всяка една от вас може да си допълни списъка с нейните неща, които тя си прави като поддръжка. Гледала съм да е най-основните. Така, започваме с коса. Харесвате ли косата си? Прическата, цвета. Продължаваме с ногти. Дори да не ходите на маникюр, да си ги поддържате вкъщи сама, въпросът е това дали ви устройва. Харесват ли ви такива, каквито си ги правите? Кожа, лице, епилация и козметика, качествена козметика. Дори и вкъщи да си приготвяте нещата, да са биорецепти от тефтера на баба, това пак е прекрасно. Въпросът е дали го правите за себе си. Дали го усещате, че заслужавате, дали намирате време в това нещо. Това е въпрос.
Естетика. Към естетика съм записала вашата външна визия, именно дрехи, обувки, аксесуари, бельо, вашите официални тоалети, ежедневни. Удовлетворени ли сте от това, което имате в гардероба? Или искате нещо по-различно? Какъв стил и визия искате за себе си? Здраве. Здраве е следващото нещо, върху което трябва да помислите. За да се чувства една жена щастлива и красива, основно е тя да е в здравословно състояние. Психично, физично, емоционално, да има здраве. Хормонален баланс, без депресия, тревожност. И да видим какво включва това. Здраве включва храна, какво храня клетките си. Сън, спя ли достатъчно? Спортувам ли? За някой това е много важно за красотата. Няма ли движение и менталното здраве е под въпрос? Вода. Кожата ви обича водата. Хигиена. Основни неща. Може да си допишете много неща. Масаж. Правите ли си масаж? С масажа се освобождават много енергийни канали в тялото на жената. Ако не го ползвате, не правите масаж за себе си помислете да започнете или да го правите поне няколко пъти в годината. Ще видите разликата. Жената има нужда от това. Колкото и да не обичате масаж, може би не сте попаднали на правилния масаж. Помислете. Профилактика. Правите ли профилактика за тялото си? Това е една моя любима тема, която друг път ще отворим. Но се замислете вие какво разбирате под профилактика, какво правите в момента или какво може би искате да правите като профилактика за себе си. Енергия. Можете ли да сложите оценка на своята енергия? Достатъчно ли е енергията ви, за да свършите всичките женски задачи за деня? Добре. Мисли. Какви са мислите ви? Повече са позитивни или повече са негативни? Всички имаме и от двата варианта. Всеки сам избира обаче кои мисли да храни. И не ги подценявайте, защото това е много свързано с вашето здраве. Основно мислите ви разболяват и те са тайното съкровище, което най-много лекува. Помислете за това. Емоциите. Имам ли емоционална интелигентност? Разбирам ли какво изпитвам в момента? Как се казва чувството, което в момента изпитвам? И защо го изпитвам? Връзка с нуждите си. Знам ли много добре аз какво искам сега? От какво имам нужда? Чуваме ли тялото си? Когато то започва да говори, да ни дава някакви симптоми, някакви много тънки гласчета на това. Сега не се чувствам добре за това. И вие да го чуете и да го уважите. Какви са навиците ви? Кои са добрите навици? Кои са лошите навици? Как показвате с вашите навици аз обичам себе си? Помислете. Така устройва ли ме? Или може би искам нещо друго? Черти на характера.
Изброила съм няколко, просто за да ви насоча, за да се замислите. Допълнете списъка с вашите неща. Увереност имате ли? Уверените жени са по-красиви, по-харизматични и по-магнетични. Имам ли спонтанност? Или детските травми ме държат в една малка кутийка, която не ми позволява да изпитвам цялата палитра от чувствата, които идват вътре в мен. Самоуверена ли сте? Самоуважавате ли себе си? Имате ли здравословни граници? Дисциплина? Да следвате плана, да си направите таблица и да следвате това, което сами сте си пожелали. Имате ли визия за бъдещето? Слагам го като характер, но всъщност разбирате колко е комплексно и богато това, което е като тема. Но това отваря вратата и казва, имате ли добра връзка с себе си или не? Познавате ли дарбите и способностите си? Развивате ли ги? Осъзнавате ли каква е вашата мисия в този живот? Емпат ли сте? Можете ли да разберете от срещния? И така нататък може да си допълните списъка. Последните два въпроса също са много важни. Те също са за това имам ли връзка с себе си. Какво ме кара да се чувствам добре? Какво ме зарежда? И последното е какво не харесвам да правя, но продължавам да го правя и това ме изтощава. Знаете ли, това да имате план за нещата никак не е лошо. И ако наистина намерите в себе си дисциплина да го следвате, виждате уникални резултати. Вчера пуснахме намерението си в най-подходящото време. Днеска е ден за действие вече. Започнете да действате. Като започнете със себе си. Водолея в момента помага изключително много за това действие да се случи по вода. Използвайте момента и го направете. Защото най-важните отношения, които ще имате през целия си живот, са именно отношенията с вас самата. Това е фундамента и всичко останало е продължение. Пожелавам ви да се смели, да действате, да бъдете и не спирайте. Да ви върви по вода и следвайте пътя си.